Хо-хо-хо-хо! Колко хубаво е човек да е на топличко. И аз сега да поседнем малко и да видя какви са новите коледни вести. Дядо Коледа беше забелязан да пазарува в сух строй, че кой път ме е разпознал. Нали уж бях без брада? Я виж ти! Жителите на Лапландия протестират. Искат магазин на сух строй и на Северния полюс? Да, и справо! Такива промоции не се виждат всеки ден. Прей, че интересен брой. Дали има още нещо за мен? Ето! Някой елен пак се е разприказвал. Бонуси ли? Ще ви дам аз на вас едни бонуси. Мързеливци такива. Рудолф, ти какъв си кълпазанин? Картонаджия щял да става той. Явно и Снежанка е отишла в сух строй. Ще я видим ние тая работа. Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо!